Добър ден, здравейте, VBOX. Този клип ще го ръководи Мони или Монката или Мони Танев 5, както познавам в регистрацията и в VBOX и в Minecraft. Не, в VBOX е Монката. Добре, както и да е. И в миналия епизод открихме диаманти, както Много се зарадвах. Да. Ще ги пазиме, защото те са едно от най-ценните, даже те са най-ценните неща. И така, това е само за началото. Та сега ще почна да пека клея, за да направим тухли блокчета. Това е така да ги използваме за нещо. Да, за кавира, например. Да, и за окраска. Искам да видим слайм, да ни даде слайм бол и да се направим 2 стики писта. Не, 6 стики пистала. Защо? За да направим пистол при това. Защо па? Може и с 2 пистона. Да, с 4. Абе, то как се правеше обикновен пистон? Майче трябваше желязо. Желязо трябваше. Аз се сещам, ама сега няма да правим. Се направим още една кирка за всеки случай. Дай да не е от желязо. Не, камън, защото имам много. А дървена искаш ли? Не. Що е? Тя е най-добра. Да, бе, най-здравата по-яка от дървена. Остави диамантите. Верно. Паднаме в лава, жив и здраве. Че ако паднаме в лава, трябва да си изям ушите. За тези диаманти. Да залапи с лъзване. Много красиво изглеждат диамантите. Искам да намеря и диаманти в реалния живот. Така си копая и диаманти. Але. Бати кеп. Така. На 14 лер. Да, 14 нали? Да, 14. Ма копай само в права линия, защото като го гледаха тала стои зигзаг. Ето желязо. Хубаво с желязото. Ма и златото е хубаво. В смисъл, това не е много полезно, ама просто изглежда много яко. Не, това ще ме убие. Изнасилваме един нос. Страхотно просто. Няма такава история. На 14 лер също и се откриват пещерите. Макар че има някои на 50 лер. Яста. Я виж, грама. От Флинт. Може би ще има нещо според мен. Защото нали чу оная песен. Да, то гравъл. Абе, знаеш. За режима. За какво сложи торч? Така. Бац, колко си тут. И ти така. Продължаваме. Да. Айде, че епизод ще свърши. Да, добре. Аз съм. Трябва да си правиш нова кирка. Мале, за малко. Лав. Страшно. Не го чупи това. И какво направи? Лъгър. Дай ти така спецъка направи. Как? Дай. Всъщност, както и да е, аз съм ето тук. Сега си играя, дано не ми се чупи, дано не ми се... Айде да спец, бати. Чакай да се тряси. Ето ти е кирката сляп. Така, разчистваме, Ти си бати като лъка. Това е да си тъп. Добре, че сложих диамантите в честа. Ти си тъп и не мога да играеш. Глей са. Ти си бати тъпчето, не се смей. Много смешно. Бяхме толкова богати и щастливи. Защото ти ми бутна ръката. Да, бутнал съм ти аз. че... Не, няма. Защо? Аз играя, аз ще решам.
Добре, аре ще спреме за малко, да вземем